Този поздрав лети към най-добрия моторист Вихтиман Румен, човека с най-силния 150 кубиков мотор. Когато запали машината, улиците треперят. Нощта се пали, фаровете светят, мотора брутален. Черният звяр реве без спир, като мине всички вика: ей го, шампион е пак тук. По завоите лети без страх, вятърът остава някъде назад. Моторист със стил и голямо сърце, Вихтиман го знаят най-добре. Румен кара, мотора гърми, цял Вихтиман за него говори. 150 кубика огън и дим, Румен е легенда, непобедим. Газ до дупка, фарове в мрака, като буря моторът прескача. Румен, братле, жив и здрав бъди, и винаги първи по пътища върви. Мотора святка, успухът бе, а Румен само напред живее. Няма спирачки за неговия път, само скорост и моторен гръм. Компанията вика: айде, газ! Румен пак е номер едно от нас, от сутрин рано до късна нощ. Той мотора истинска мощ. Румен кара, мотора гърми, цял Вихтиман за него говори. 150 кубика огън и дим, Румен е легенда, непобедим. И като мине през града, оставя след себе си следа. Моторист, роден с бензин в кръвта, Румен е царят на скоростта. Специален поздрав за Румен, най-добрият моторист с най-силния мотор Вихтиман. Жив и здрав, братле, и винаги на пълна